Сега госпожа господине, един матч, който преподава Любомир на Мила. Сега ще видим първия удар, който ще сервира Любито. Айде сега. Топ. Една точка за Мила. Една точка за Любомир. Аре, почва сега. Една точка за Мила. Колко? Едно на едно. Едно на едно, господине. И госпожи. На теб. Две на едно за Любито. Дълъг матч ще бъде. Две на две. Три на две за Любито. Земетресение.